Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес ще разговарям с морски капитан Тодор Георгиев. Той е доктор по управление на флота. Освен това е с дългогодишен плавателен и управленски стаж в многотонажни търговски корабоплавателни компании. В Бургас и региона той е известен със своя псевдоним Кептана. С него ще говорим за инцидента, нека го наречем ефемистично, предупредителна стрелба от автоматично оръжие, но не е ясно какво, дали е тежка картечница или е леко стрелково оръжие, АК-47, например, срещу кораб, който твърди се, че е бил в водите, които са част от българската изключителна икономическа зона в Черно море. Корабът твърди се е пътувал към Украйна, но докато е бил в българските териториални води, в водите на българската икономическа зона, той е бил обстрелян предупредително от руски военен кораб. Знаете контекста на събитието. Русия напусна, излезе от зърнената сделка, с което на практика осуетява ефективно възможността на Украйна да изнася зърно. Нещо, от което много страни в цял свят се нуждаят, тъй като Русия и Украйна са едни от основните производители и износители на зърнени култури. Украйна от своя страна се опитва в момента да организира канал алтернативен, сигурен канал за корабоплаването, за търговските кораби, които да продължат износа на украинско зърно. Хиляди тонове, десетки хиляди тонове. Част от тях са унищожени вече от обстрел, руски обстрел срещу украински складове по техните портове, по украинските пристанища. И именно в тази ситуация се случва тази предупредителна стрелба. Също така тя се случва в контекста на учение, обявено от Руската федерация в акваторията на Черно море. Тази част от това учение също така обхваща и част от въпросните води, които са българска изключителна икономическа зона. Учението е продължено, което само по себе си е прецедент, тъй като прекалено дълго време ще се провежда това учение и в крайна сметка, както виждаме, е застрашено и нормалното търговско невоенно корабоплаване в акваторията на Черно море, включително и във води, които са под български контрол или по някакъв начин попадат под наша юрисдикция, каквато са българските икономически, изключителна икономическа зона, водите от Черно море. Това е контекста и това е темата на днешния разговор с морски капитан Тодор Георгиев, но естествено преди да започнем разговора с него, ще ви помоля да бъдете активни на канала, тъй като колкото по-активни сте, толкова повече хора ще чуят контракоментар и съдържанието, коментарите на моите гости и вашите гости ще стигнат до по-широка аудитория. Тоест, споделяйте, абонирайте се, пишете коментари, на мен ми е интересно да чуя отзива, вашия отзив да прочета за епизодите и за съдържанието и разбира се, канете свои приятели да гледат всеки един епизод, който смятате, че ще им бъде полезен. Подкрепата е изключително важна. Благодаря на вашата подкрепа. Контракоментар съществува и не изчезва, не слиза от ефир. Тя може да бъде оказана през Patreon, през PayPal, през YouTube, самата платформа, опцията Membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности. Супер чат, активна е по време на живото излъчване на епизодите и Супер Тенкс, когато гледате епизодите на запис. Вашата подкрепа е важна, изключително важна, дори определяща за контракоментар и аз съм ви благодарен за това. Мои партньори и рекламодатели са Културният център Г8, място за художествено европейско кино. В момента тече тяхната лятна програма Кино за пътешественици, Летен кино двор 23, т.е. може под открито небе да гледате някой хубав филм, европейски, независим художествен филм от програмата на Г8. Вижте техния рекламен спот и точно след една минута започваме разговора с днешния ми гост. Това бяха Г8,
Започваме разговора с днешния ми събеседник. Ето го и него. Добър ден! Здравей! Добър ден! Благодаря за това, че прие поканата за този разговор. Наистина динамично се случват нещата и важно е да се чуе обективно, професионално мнение по въпроса какво точно е станало. Аз се замислих за момент в уводните си думи дали наистина изключителната икономическа зона, тази част от Черно море, която е българската ИИЗ, дали тя наистина е под българска юрисдикция. Правилно ли се изразих? Да, правилно. Точно така е. Възстановената зона е българска юрисдикция. Да. И тоест, просто да протестира по въпроса пред руския посланник за нарушаването на за навлизането на военни кораби в българска икономическа зона. Поне не съм чел никъде за ното да има при посланник Митрофанова. Може би трябва да ги питате, вие сте журналисти. Да, да, това е... Замислям се, че може би наистина трябва най-сетне да я потърся госпожа Митрофанова, дали задочно, писмено задам въпроси и да отговори, или дори във видеоформат. Ще бъде интересно, тъй като много неща тя трябва да коментира и в актуалния и съвременен политически контекст и в исторически. Но ето, изключителната икономическа зона в Черно море, която е българската, тя е под наша юрисдикция. Практика ли е да се обявяват учения в такива зони? Това не е българските териториални води, които са в много по-малка площ и много по-близо до брега. Тя е доста по-обширна, но въпреки това, има ли практика да се обявяват военни учения и какво се случва, когато, ако има такава практика? Не, няма такава практика, никъде по света. Военни учения да бъдат в чужда икономическа зона. Не и без съгласието на страната. Би могло да има, както се случва в Балтика понякога, но винаги става със съгласието на страната, на която принадлежи съответната икономическа зона. А тук не съм чел някой да ме е питал за такова нещо. Освен това, атаката срещу Горова е била почти на границите на българските териториални води, 12-милната зона. На траверс на Шабъл, доколкото видях. Тоест, доста по-навътре в икономическата зона и на практика, както казваш, на границите на българските териториални води. Териториални води, да. А за атака ли говорим наистина? Какво точно се е случило, доколкото, разбира се, ти е известно на теб? Това, което се коментира в морските среди, включително в Международната морска организация в Лондон, това беше окачествено като варварски пиратски акт. И се притеснявам, не само се притеснявам, най-вероятно Черно море ще влезе в така наречените пиратски зони, които за момента са Сомалия, бреговете на Индийския океан и Гвинейския залив. Защото това си е точно брутален пиратски акт. Никой няма право да проверява или да употребява оръжие срещу цивилен кораб по време на преход. Извън териториални води. Извън собствените териториални води. Между другото, дори Иран, който много често има стълкновения в Ормузския пролив, не си позволява такива работи. Иран е спирал на няколко пъти танкери, но винаги е ставало в негови териториални води. В негови териториални води. 12-милната зона, а не в 200-милната зона. Така че, както гледаме, това си пиратски, разбираш ли? Не знам дали са взели нещо или не са взели нещо, това си пиратски акт. Какво точно се е случило? Това е турски кораб, който плава под чужд флаг. Подобен флаг, да. Флага на Палуа. Вероятно е избран флага на Палуа, понеже Палуа почти не може да бъде намерена на картите. Посланника на Палуа няма как да протестира пред Москва, нали? Не знам защо са го направили това нещо. Честно да ви кажа, но това, такива поражения нанася на руски износ, тъй като руското зърно се изнася приоритетно от Черно море. 80% от износа на зърно минава при Черно море. И този акт, това, което направиха, буквално казвам, тази простотия, вдигна три пъти застрахователните такси. Освен това, заплахите на Украина също притесняват корабособствениците. Така че в момента руските представители са задръстени с зърно и почти на меракли, които да го извозват. Аз също съм работил по руското зърно, обаче след тези действия спрях. Виж, има една солидарност, която има в света. Никой не обича, когато какъвто и кораб да е, под каквато и държава да е, военните да се навират на него. Кръвоплаването е на 3000 години, Русия е на 500 години. Така че, освен това, проблема на Русия е, че тя наистина не е морска държава. Те правят неща, от които не се дават никаква сметка, какви ще бъдат последствията след това. А те ще бъдат още по-сериозни.
за тях самите, отколкото атаката е някакъв малък кораб. Между другото, Колов е 34 годишен и моето мнение, и не само моето на всички, че това е показна акция, която е абсолютно безсмислена, защото на нас се отстърпва самата държава, която е предизвикала. Тоест, този щърп се изразява именно през тази солидарност и едни неписани етични правила на моряците, най-общо ще ги нарека. Така. Русия наруши двете най-важни неща в този толкова стар занаят. Първо наруши морското право, второ наруши гражданското право и най-важното наруши морски обичай. А в голяма степен, аз съм го, мисля, че съм го казвал и друг път, че нашия занят подлежи на се опира най-вече на морските обичаи, не толкова на закона. Тоест това, което се натрупало като обичайно през вековете, това се възприема като включително и като съдебна практика. Да. И се в този смисъл традициите могат да бъдат взети като нещо, което е установено като практика, може да бъде взето предвид, предполагам, в някакви решаване, някакви спорове, да, от подобно естество спорове. Това е професионално право. Там се казва, съдията Смит, базирайки се на случай от 1756 година, реши. Така е. Има ли информация, търговски кораб е бил, и аз така разбрах, има ли информация дали е бил ангажиран с опита на Украина да осигури коридор за износ на украинско зърно? Не, просто изпълнява редовен ордер от украинско-дунавско пристанище за Турция с старо зърно. Това е, нищо повече от това. Той се е движил от Турция към Украина, за да натовари или? Точно от Турция за Украина празен, за да натвари. Под баласт се движи, да натвари от Измил или от Рени и да се върне обратно в Турция с това. 2000 тона зърно. Това му е капацитета на кораба. Между другото, в дунавски и украински пристанища тварят кораби, които са на основание на турски флаг. Тях не смеят да ги спират. По турски флаг е малко по-сложно. Деликатна е ситуацията по турски флаг, да. И поне става въпрос за украинското зърно и износа им. Констанция обявиха румънските представители, че имат капацитет за износ на 20 милиона тона украинско зърно. Което, както ги гледам, са едни приходи за румънските представители в порядъка на около 200-250 милиона евро. Въпросът е защо България не е дала коридор, да, и не се е включил в износ на това. Еми този точно въпрос към транспортното министерство и Министерството на економиката. Аз си спомням, че по друг начин ще го насоча към теб въпроса. В предишния разговор споменахме в тази посока, но сега има много по-актуална ситуация, а именно Русия се опитва всячески да блокира изцяло украинския износ на зърно. Още в самото начало на войната по суша, помня, че Румъния положи усилия да реорганизира своята железопътна инфраструктура, така че да може по суша да помага и да участва в износа, в експорта на украинско зърно. В момента, освен румънското пристанище, има и едно на Дунава, чието име в момента, уви, няма да си спомня, което е украинско. То също беше обстрелвано наскоро и с това се застраши и затрудни корабоплаването по Дунава. Да. Но хипотетично за България, просто реекспорт, не говорим за внос и търговия, реализация на българския пазар. Реекспорт на украинско зърно през българските портове, вероятно и Варна и Бургас биха могли да го правят това нещо, нали, ти си професионалист, ти знаеш. Това хипотетично какво би допомогнало, с какво би било полезно за България? Не говорим за военно-политическия контекст, говорим за чисто бизнес. Пари. Да. Пари. 20 милиона тона, седне по-малко от 250 милиона евро. Тоест, ако си го подарим с румънците солидарно по 10, половината от тези могат да са при нас. И Украина има за износ, готови за износ 40 милиона тона. Така че и ние може да вземем 20 нямаме капацитет, но поне в рамките на капацитета, който има. Добре, а българските, сега мисля, че това е името, корабоплавателни компании, могат ли да участват? Имаме ли кораби, които да са годни, които да са в състояние, и има ли компании, които да могат да се заемат с това нещо в България? На практика няма. Корабите, които не управляваме, са между Аржентина и Далечния изток, или в Атлантическия океан, не влизат в Черно море и Средиземно море. Тоест, това, което ние бихме могли да направим през нашите портове, е да ги отворим, грубо казано,
за кораби, които са под различен флаг, нали, не са български, не са под български флаг, но се занимават с този, примерно, Украина доставя до нас шпорт и от тук продължава нататък. Това ли е схемата? Един 50 000 тонен кораб, освен българската морска пристанищна администрация, взема някъде около 40 000 евро от плащението на такъв кораб. Като такси. Тези такси после отиват, те са ценеви и би трябвало да отиват за поддържането на българските морски пристанища и българската морска инфраструктура. Да. Тоест, не мисля, че едни пари повече в такава вече празна пристанища ще бъдат вредни. Не, аз може би не зададох правилно въпроса. Дали е необходимо украинското зърно да се транспортира до България, да се превозва и от тук да се товари отново и да продължава? Как се организира логистично подобно нещо? Ние да участваме в тази бизнес схема, в добрия смисъл на думата, в тази бизнес схема българските пристанища да участват? 2008-2009 година румънците, тогава румънското пристанище Констанца, направи един гаф в смисъл, че скараха се с Арселор Метал, които имат най-големия стомано, комбинат за производство на стомана в Галац. Да. Величиха им таксите, станаха разни пресоти. Арселор Метал са твърди големи, говорим за истинските Арселор. И поканахме в Лондон, направихме една среща и четири ми казваме каква беше схемата. И 8 милиона тона руда от Бразилия, която идваше, разтваряхме в Бургас и от тук пуснахме 6 малки корабчета на шатъл Бургас, Галац, Галац, Бургас. Празна се превръщаха. Тоест схемата може да бъде такава. От Рени или Измаил с шатъл корабчето до Бургас, тук се препърва, разтварва и се отваря на големия кораб. Винаги може да се направи схеми. Да, не разбирам. Тоест, въпросът е... Въпросът е да има... В мен е подобна схема. С ЖП и камиони работя с баржи през Черна вода канала и с малки корабчета от дунавските пристанища на Украина за Констанца. Малко скъпява, но в края на краищата пък не е чак толкова скъпа, защото дори излезе малко по-евтино, отколкото когато се караше от Украина. Защото за Украина имаше ни 15 дена изчакване за проверка на Босфора. И след това страховките бяха много висока на коровите. А за България и Румъния страховките са нормални. Да. Така че тази разлика от страховките компенсира пък логистичните разходи, които са. Тоест... Ние не даваме капацитет на украинците. Не знам защо. Не даваме капацитет, т.е. нямаме управленско решение. Затова украинско зърно да стига до български пристанища. Това ли е... Така, да. Това решение е от управата на пристанището или на ниво правителство? Само ако може малко да изправиш телефона, да не слизаш много под кадъра, да не падаш. Да, ето така, да. Това е колективно по-скоро. Това е на ниво пристанище, но в край краища правителство също трябва да участват в цялата история. Тъй като има разни неща, като как да се регулират, дали да се избегнат митнически такси, да се направи точно понятие за транзит. Каква посадост? Става просто, няма съмнение, че това зърно би могло да влиза на българска територия. Но не в този аспект. И трябва да участват активно и двете страни. Между другото, преди 7 години Румъния започна удълбаване на разширяване на пристанище Констанция и похарчиха за 7 години около 1 милиард евро европейски пари за тази цел. Които пари сега се изплащат. И то много добре. И много успешно. Докато ние сме малко... Назад, да. Малко изоставаме. А в условията на очевидни усилия на Русия да блокира износа на украинско зърно, самата Украина има ли капацитета, т.е. достатъчно кораби и сигурност някаква за поне до изхода от техните териториални води? Опитвам се да изолирам политически съображения у нас, ми то така или иначе те не могат да го направят и затова ние не се ангажираме, кой знае колко. Украина трябва да изнесе, т.е. предвидела да изнесе тази година, до края на годината, 40 милиона тона зърно. И търси изход от ситуацията как да бъдат изнесени, тъй като реколтата им, която е и тази година, е много добра. Винаги има възможност. Тя, ако не ги прекарат през Румъния, която все пак дава пълен капацитет, 20 милиона тона е доста.
най-вероятно ще ги скарат през Полша. Нататък, не знам точно. По суша, да. А кораби винаги има. Всичко, той за нас всичко е въпрос на пари. Нали? Аз имам кораба, ти си казваш цената за превоз до кое пристанище. В един момент винаги се разбираме. Тъй като пазар на зърно в момента достатъчно е висок. А фрахтовия пазар е нисък. Да. Тоест, стигаме до смисъла на тази акция, терористична, както ти я нарече, на мен ми харесва, аз съм съгласен с това определение. Руски военен кораб на почти на границата на българските териториални води, в водите, които са част от българската изключителна икономическа зона, отново под българска юрисдикция, т.е. присъствието на тези кораби там трябва да бъде с наше съгласие, атакува, не знам какво значи имаше информация ти, не знам на теб дали се е случвало, но на колега капитан дали му се е случвало, какво означава предупредителен изстрел и при какви условия е допустимо да се използва този похват? Ами преди много години в Аржентина на един български траулер, на който и аз бях, така военен кораб отправи първо предупредителен изстрел пред носа на кораб на траулера, не? Тъй като ние бяхме в тяхната икономическа зона и ловяхме риба. А за да ловиш икономическата зона риба, трябва да имаш лиценз, какъвто ние нямахме. А, така. Сега, нали не се инкриминираш, разказвайки това? Да. И тъй като ние не спряхме тогава, думнаха в димохода. И тогава спряхме. Това означава. Но край ще ни тогава се бяхме в нарушение, каквото и да говорим. Да, капитана пристоя малко в ареста, ние младите така бяхме на кей 40 дена, после от параходството ни дърпаха ушите, но в край ще ставаха такива работи. Нали? Случва се, да. Викаш, не е сухопътна граница, няма клен, нали? Не можеш да видиш. Да, спорихме там координации, как е, що е, ние за малко да избягаме да напуснем зоната, но стават. Но в случай за това казвам, нали, това си е абсолютен основателно. Друго съм тюрпризъм. Не можеш да ставиш по цивилен кораб, няма това не. А известно ли е, също така и това според мен е важна информация, дали този кораб, плуващ от Турция към украинско пристанище, намираш се в българските индустриални води, икономически води, близо до българските териториални води, дали той е минал, предполагам, че е като при въздухоплаването, необходимо е съгласуване от територията, над която летиш, нали, или съответно територията, в чието води плуваш. Дали той е имал необходимата... Да? Да. Когато се движи през нашите териториални води, бреговата охрана нашата го води на планшет. Нали, следим курса как. Както е, да, планшет има и при въздухо... Как се казва? При полетите. Да. При авиацията, да. Да. Тоест, той се е движил абсолютно легитимно през българските води. Абсолютно легитимно, разбира се, да. И сега се помолих, така излезе нещо като негласна препоръка, корабите, които ходят в Украина, да минават през български и румънски териториални води. Да навлизат в териториални води, да. Да видим тогава дали някой ще ги спре. Защото ако ги спре, вече опираме до член 5 на НАТО. Дали са доста по-солени. Да. И пак да ти кажа, този пиратски акт е извършен от чиста злоба. Той е абсолютно безмислен. Той не доказва никому нищо, освен че някой злобее, защото другият умее да търгува. Това е цялата история. Нищо повече от това. Между другото, като говорим и за това, до някъде смях предизвикват обещанията на Путин, как ще им закара на африканците безплатно. Как ще го закара? Безплатно? Добре, той каза дори безплатно, че им го даде, ако трябва. Русия няма флот, няма търговски флот. Русия. Имат няколко, двама корабособственика, чието кораби са под белгийски флаг, едните. И дори това, че са под белгийски флаг, самия факт, че са съзнай, че в дълбочина някъде има руски финанси, в много случаи ги отказват, въпреки че са нови и хубави кораби. Те, между другото, не смеят да идват в Черноморе и не смеят да ходят в Русия, точно за да не паднат окончателно под санкции. Да. Защото Русия се опитаха да хитруват. Направиха една компания, когато миналата година, когато Гатик Шепан извън в Индия, закупиха няколко дозини стари танкери и като усетиха, че има руски интереси и снека на всичките танкери класа. Сега корабите стават само за корабните гробища.
заразени на скрап. Защото без клас не могат да търгуват, да трейдат. Така са нещата при тях. Тоест, аз това признавам си, че за Севте сега го научавам от теб, нали, че Русия няма търговски флот. Единствено военен флот. Да, и, не, да, той военният флот не е кос някакъв. Военният флот са основно брегова охрана. Малко, е, видяхме с Крайсера Москва, нали, какво се случи. Да, да, видяхме, да, да, да. Пошел да не казвам, че все пак има зрители. Е, отиде там, където го пращаха украинските войници от Змийния остров. И оттам отиде на практика, в крайна сметка. На концерт на Кобзон. На концерт на Кобзон, да, точно така. Да. Добре, аз продължавам да търся смисъл в това нещо. Провокация. Провокация насочена към кого? Към Украйна, не се опитвайте да изнасяте. Към България, не допускайте, нали, това да се случва през ваши води. Към Турция, кораба все пак е турски, независимо, че е от флаг някакъв, нали, чужд флаг и така нататък? От всичко това по-малко. И всички тези фактори, които тук ще изброи, се обобщават със една единствена дума от злоба. От злоба, безсилие и безпомощност. Няма друго обяснение. Просто няма. Защото крайният ефект е, че увреждат собствения си износ. Това е крайният резултат. Как точно? Тоест, през това, че нарушават неписани правила и традиции, това, че нарушават и международно право, буквално, нали, обстрелвайки, макар и предупредително, кораб, който нито е техен, нито е в тяхна територия, при това в водите на НАТОвска държава, това, цялата тази съвкупност от обстоятелства, ще накара Турция да е по-скептична, примерно към и да затруднява умишлено, има и такив похват, нали, можеш с чисто бюрократични Босфора, да речем, плаването на руски кораби или кораби, които са, нали, са ангажирани в търговия с руско зърно, или нещо друго, някакъв друг фактор, как точно се затруднява износа и на руско зърно? Добре, ще ти кажа. От Констанция за екипа до момента 50 000 тона зърно се возят за около 14-15 долара на тон от Румъния за Египет. Да. За същото количество от Порт Кавказ, което е основното пристанище за износ на руско зърно, в момента се искат 50 долара пак за Египет. Като разликата, корабособственика казва, първо, ти си военна зона, второто, ти си пиратска зона, третото, което аз плащам 6 пъти по-висока за страховка, отколкото за Румъния. И санкциите добави. И четвърто, рискуват да падна под санкции. На всички тези неща представляват един риск, който се изразява в пари. А тази разлика от 40-50 долара, в сравнение с Румъния и Русия, се плащат от износителя. Тоест, той е назад, в момента, в който натвари кораба, той е назад 40 долара. От на потенциал... тон. Да, на тон. За това говоря. Разбирам. Тоест, политическия интерес и бизнес логиката е, независимо от войната, Русия да гарантира максимално сигурно коридор, така наречения зърнен коридор в Черно море, защото по този начин ще облекчи и собствения си износ на зърно, не само украинския. Правилно ли разбирам? Точно така, абсолютно правилно разбираш. Та има интерес да пази украинския износ, както го каза, за да може самата това да изнася свободно. И да кажат, ние воюваме, но ето, ние се грижим за останалата част от света. Така, да покажат някаква добронамереност. Хората обичат добронамерените страни, а не озъбените и злобните. Интересно ми е също и твоята гледна точка. Възможно ли е някаква по-нестандартна реакция на Турция? Не знам. На това си говорихме с колегите днеска. Искам да видим Ердоган. Предполагам, че ще има усукване на топките. Нали предстои някаква срещаваш? Усукване на топките. Да, мисля, че се готви среща, наистина. Има такива новини, да видим какво ще. Добре, на дипломатически език предполагаш, това усукване на топките означава втвърдяване на позицията на Турция. Втвърдяване на позицията и измъкване на максимални ползи от самата Турция в ущърб на Русия. Това ще стане. Да. Ами... както и ставаш на тази някакъв. Той, да, неговата игра, тя е, аз не искам да ангажирам в политически анализ, но играта на Ердоган е видима. Той наистина доста добре играе геополитическата игра на картата на войната на Русия в Украйна. Това е факт. И всеки такъв инцидент
да си припомним, нали, свалянето на руския изтребител над, над турска територия, мисля, че беше, да не сбъркам сега, от, нали, от турски военни. Това беше общо взето без последици за него се размина. По-скоро негатива беше в Русия от този акт. Сега също ни този кораб, макар и... Да, това също какво означава турски кораб по чуж флаг? Той е на турска компания? Да, на турска компания. Просто флагът е друг. Турски собственик изпълнява търговска мисия за друга държава и по друга юрисдикция. Ами, аз мисля, че... Да. Има преди, че в нашия занаят много внимателно следим политическа обстановка в цял свят. Последим означава, че не толкова гледаме новини, колкото сме абонирани за разни... Знаеш, много добре има разни шпионс... бивши шпиони, бюлетини, които са направили агенции, бюлетини. Те, които да се струват немалко пари. Естествено. Защото трябва да има някаква предвидимост. Да знаем, когато корабът отива в Азия, дали там има нещо политическо, което би могло да се отрази на пазара и да те набута с пари. Както преди две години по време на COVID-а стана, пазара беше в Пасифика много добър. Само като пример, докато в момента, в който австралийският премьер каза, че Китай е виновен за COVID-кризата. И той е създал вируса. И понеже го казва премьер, Китай каза, няма да купуваме зърно от тази година, няма да купуваме зърно от Австралия. При който пазара е изведен с руци нашия. Да. Не, пробах и паса загуби да върнем корабите обратно в Атлантика. Това е смисъл на тези бюлетини, които чете. Да, те наистина, те се изготвят или от действащи агенти, или от бивши агенти от разни разузнавателни служби, аналитични центрове. Това е факт. Аз съм имал възможност да се зачитам в такива документи. Интересно ми е, в този смисъл следи се политическата обстановка от към градус на напрежението. Да. Нали? По-ниска, така, по-висока, да, температура, да. Африканските лидери, макар и в много по-малък състав, бяха сега на среща в Русия. Преди бяха 43, сега бяха 17 лидери, значително по-малко. Путин там им обясни, дори и обещава това, за което ти преди малко говори, нали, за това, че ще им даде безплатно дори зърно. И президента на ЮАР, мисля, че беше, той каза, че не са дошли тук за дарове. И каза буквално думи, които аз запомних, защото много ярко така ми се отпечатаха в съзнанието. Те казаха, че, нали, африканските държави имат интерес Черно море да се запази като мирно, международно, свободно за търговия, за икономика море. Точно това казаха. Коментирай малко, да, коментирай малко, моля те, точно това. Този интерес на африканските държави, именно към това къде е, нали, нерде Африка, нерде Черно море, нали, дето се вика. Близко е в известен смисъл, но, нали, няма пряка така отношение в този смисъл. Това е интересно наистина, тази позиция. Ние искаме свободна икономика и свободна търговия в Черно море. Не искаме дарове, не искаме, нали, данайските дарове, не искаме зърното безплатно. Да, значи той и да иска, пак казах, зърно не може безплатно, но въпросът е друг. Когато говорим за Африка, африканското зърно, аз съм доставил основно от големите грейнхаузи. Грейнхаузи, това са като типа на Гленкор, Каргил, ADM, американците и прочие, прочие. Всички те купуваха от Русия, от Украина, бяха основните купувачи, като доставяха необходимите семена и торби, купуваха после и изнасяха. Тъй като износът за Африка е много труден. В смисъл, че 30 000 тона зърно ти ги доставяш срещу едни 20-30 до 100 коносамента. Тоест там получателите са много дребни търговци. Един купува 10 тона, един купува 500 тона, един купува 1000 тона. И тази практика беше възможно само от Черно море. Аржентина, когато доставя от аржентинското зърно, те искат един кораб цял и после казват, тази оправи се по-нататък. Издават един коносамент. Не само това, нашето зърно е с украинското зърно и руското е с по-добри качества. Особено украинското тази година. Да. С по-високо съдържание на белтък, което също е много важно за тях. А други търговски връзки, освен зърно и някой друг калашник второ употреба, Африка няма интерес. Те дори калашници вече не купуват оттам, тъй като Китай ги заля. На практика Западна Африка и Източна Африка станаха протекторати на Китай. Говоря за крайбрежните страни. Да. Защото Китай инвестира много в тях. Аз знам какво направиха с Ангола. Ангола не мога да я познаят за последните 10 години. Те доставят си, строят им жилища, пътища, строят им жепе.
магистрали, доставят им влакове и вземат петрол. Между другото, в Ангола е много петрол. И хубав петрол. Така че Китай е стъпал. Там, освен старите страни, Русия отдавна няма никакви позиции. Освен Вагнер да направи някой бандитски преврат. Да. Освен да подкупат някой генерал да направи някой бела, като в случая с Нигер. Това е което е. Точно там отивах, да, Нигер. Вагнер, в тези бюлетини, нали, аз няма да те карам да цитираш дословно, но става ли ясно с какво точно се занимава тази компания на ГРУ, която е представена като частна военна компания на Пригожин? Какво прави тя в ЦАР, в други африкански държави? Те много твои западни колеги, най-вече френски писъка. Баса диктатора и изгребва каквото има като ценни суровини. Като ценни метали най-вече. Те това имат, друго нямат. Това е. Просто... Нигер е интересно. Аз го вързвам. Между другото, много малко хора... Аз не видях пряко така това да влезе в новините. Но след така наречения преврат на Пригожин, той цъфна, изгря в Беларус. Там са неговите войници, неговите войни. Така той пусна една шега как са заглеждали по тях беларуските момичета по магазините, как са заглеждали към вагнеровците. Но между тези шеги той спомена и нещо друго. Спомена, че ни чакат ни важни задачи, дори мисля, че използва с оператива най-важна задача, пътуваме сега към Африка. Те имат контингент в Мали. Но седмица-две след това, или там колко, 3 седмици максимум, стана преврата в Нигер. И тук отново можем ли да търсим и да, така, да се оглеждаме за руска връзка, в руска следа в този преврат? Тъй като той нажежи обстановката и в регионите там. Знаем, че, как се казваше, Буркина Фасо и другите режими наоколо казаха, че ако бъде направен опит с външна военна намеса да бъде възстановена властта, те ще го приемат като обявяване на война и т.е. ще стане конфликт по-сериозен там. Можем ли да видим, да търсим руска? Правилно ли да търсим руска връзка в този преврат в Нигер? Сега ще кажа, аз от началото на 80-те години бръвча из Западна Африка. Там риболувахме, след това там работя. Той Нигер мисля, че е в Централна. Централна Африка мисля. Да, Нигер е в Аз говоря по принцип за Западна Африка. Да, да. И окрепрен там с местните си говорим, не говорим местни, има много бели, които живеят там от много години. Да. Но все още мнение, че стане ли някъде преврат в Африка, където и да е, винаги е замесена Русия за този преврат. Винаги. Тъй като разликата между Русия и другите държави, говорим за тези, които имат мираци към някоя територия на Западна Африка, например Китай. Китай купува, т.е. той ще купи правителството, за да може да внесе и да изнесе. Докато Русия прави преврат, за да слага удобен човек, да, да. Свои, за да може само да изнася без да внася. Това е разликата, която им подчертаха преди 5 години. Разбира. Тоест, сега ситуацията е аналогична горе-долу. Същата работа, да. Еми, добре, да завършим с един въпрос, който касае изцяло България. Това учение, странно учение в правилно ли ги наричам българските индустриални води? Да, да, така е, да. В българските индустриални води това учение по някакъв начин нарушава ли нормалния ритъм? Търговски, туристически, корабоплавателен ритъм? Не, но тъй като не е обичайно, да. Дори не само, че не е обичайно, противозаконно, аз пак се връщам на това, което започнах, че нашето външно министерство трябва да протестира по някакъв начин. Да. Точно по това, как протестират, с ноти или бързат посланника, говорят с преди. На няколко нива имат, вербална нота. Аз за съжаление не виждам нищо от тях. А тези мини, които напоследък взеха да доплуват отново, в Румъния някаква мина е взривена край, забравих къде кое пристанище, дори леко е разрушен там част от бетонните съоръжения. На север, да. В това тези има ли... Са пуснати. Може да са пуснати преди 5 дена. Може да са пуснати преди година и половина. Не знам. Докато доплуват. Не, аз имах предвид,
Това доколко е обезпокоително. Видяхме тази кампания чиста е, нали, министри газиха във водите и се снимаха, нали, че е чиста морската вода. С теб тогава аз спомням, че го обсъждахме и ти точно беше доста категоричен, че няма реална опасност за замърсяването на българското Черноморие, крайбрежие от Каховка, язовира Каховка. Сега покрай тези мини има ли някаква реална, нещо обезпокоително да го кажем така? Ами обезпокоително си мините, да. Тъй като не знаем откъде идват, не знаем каква на течението, знаем каква е посоката на течението, но нямаме представи кога са пуснати. Какво гарантира, че не са пуснати от някой тралчик сега по време на учението? Нищо не гарантира. Да. Така че нашите бригади имаме два тралчика, да вземе да ги пускат от Шабла, отгоре от румънската граница, долу до Резово, да минават по обичайните морски маршрути, за да следят за мини. Това, което може да се направи. И мисля, че трябва да се направи. Аз също така следих информацията, те са най-малко два вида. Плуват под повърхността, някакви въжета имало, това са по-малки мини, до 20 кг взрив или нещо от рода, за лодки, за кораб, за малки лодки, и над 20, мисля, че за 50 кг ви ставаше дума, които вече спират кораби, нали? Те могат да увредят или да потопат кораб. Това означава автоматично, че и за обикновени рибари, хора, които са с някакви малки корабчета, да, или малки лодки. Слушам те. Да, за всичко трябва. Затова казвам, че трябва да се пусна. Те са опасни за сенерите, риболовните, малките. За лодките не са опасни, защото лодката е дървена, освен това. Те минат реагира на метал. Но и за риболовани, който е в нашите териториални води, и за транзитиращи кораби е опасно, и за всички е опасно. Реагира на метал, казваш. Тоест има някакъв, грубо казано, сензор, който улавя близостта на метал, на голям метален корпус и се задейства мината, така ли? Да, по-новите са така, по-старите са при допир. Трябва при да допир, да целиш, да имат се взриватели. И не знам от нито какви са, нито какъв модел са. Затова тралчиците си имат. Те не са зле оборудвани. Тралчиците да минават да изследват за мини. Да следят за мини. Ама те, минавайки, изследват и обезвреждат, взривяват или просто установяват наличието? Какво правят? Не, обезвреждат. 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 Да, ако ами ето, ако не се взривяват. Това е още един подходящ въпрос. Този път мисля, че към военния министър, защото това е... Да. Какви мерки министерство, да. Добре, да приключим с това. Даде ми повод и въпроси за поне две интервюта още от тук нататък. Нали? По отношение на нашето министерство, как реагира за, нали, ето, тези тралове, така ли каза? Трал, нали? Трал е този кораб, който прочиства. Да, и госпожата, любимата, доколкото разбираме, обща наша любимка, руският посланик в България Митрофанова, тя да се също да коментира, нали, учението в българските индустриални води. Много благодаря за този разговор, капитан Тодор Георгиев, по темата стрелба в наблизо. Новината от нашия разговор с теб е, че всъщност е било на непосредствена близост до българските териториални води. Не само в индустриалните, но и териториалните води, което е 12 морски мили от брега. Нали така? Да, точно така, да. Кептън, благодаря ти много за този разговор. Изключително ценна информация, изключително полезна. Бъди здрав и до скоро. Благодаря ти. Да, добър вечер на всички. Подобно. Чао. Това беше разговора ми с капитан Тодор Георгиев. Още веднъж да спомена, става дума за капитан, морски капитан, доктор по управление на флота с дългогодишен плавателен и управленски стаж в многотонажни търговски корабоплавателни компании. С него обсъдихме темата за предупредителната стрелба срещу турски кораб, плаващ под чуж флаг през българските в близост до българските териториални води, в българските индустриални води. Нещо, което е безпрецедентно, и всъщност от целият този разговор стана ясно, че единственият подходящ термин и определение, който може да бъде дадено на този акт, това е терористичен акт в българските индустриални води, в близост до българските териториални води. Аз ви благодаря за това, че бяхте с мен и с моя събеседник тази вечер. Важна информация, споделяйте видеото, бъдете активни, за да чуят и да научат повече хора съдържанието, анализа и коментарите на моите събеседници, т.е. абонирайте се за канала, сложете по един лайк, пишете коментари.
И разбира се, канете свои приятели. А ако искате, може и да окажете подкрепа на Контракоментар. Той не изчезва. Благодарение на вашата подкрепа остава в ефир, остава в YouTube. И аз съм ви благодарен за тази подкрепа през Patreon, през PayPal, през Revolut, през опцията Membership или членство в канала в YouTube или другите две възможности Super Chat и Super Thanks. Super Chat е активна в момента, докато гледате епизодите на живо. Super Thanks е активна, когато гледате епизодите на запис. Това беше днешния епизод. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Благодаря ви за интереса. Вижте рекламния спот на моите приятели и партньори от Културния център Г8, място за художествено кино, европейско и независимо. Намират се на улица Гласто номер 8 в София. По време на рекламния клип вижте техния уебсайт, изберете си някой филм и отделете 2 часа от времето си за хубаво кино и за някой интересен художествен филм. Ето ги Г8. Това бяха Г8, това беше всичко за днес. Приключваме, ще се видим утре. Бъдете живи и здрави, лека вечер и късмет!